Стоп! Какво слушаш докато спиш? Преди да разберете тайната на музикалната кутия, абонирайте се за Време за ужаси сега. Само за тези, които се страхуват от сънищата си. Намерих стара музикална кутия на тавана. Тя беше дървена, с ръждясала балерина и с орнаменти, които приличаха на човешки кости. Опитах се да я навия, но нищо. Не работеше. Затова я оставих на нощното си шкафче. На сутринта се събудих, чувствайки се изтощен, сякаш не съм спал. Когато станах, видях, че музикалната кутия беше отворена, а балерината вдигнала ръка. Тя беше свирила през нощта. Но аз не бях чул нищо. Инсталирах скрита камера. На записа, в 3 часача, балерината започна да се върти, а от кутията излизаше музика. Но това не беше нежна мелодия. Беше наслагвана от шепоти и стари, забравени гласове. Кутията свиреше шепота на хора. Разбрах, че тя свири само за мен, когато съм в най-дълбокия сън, и че шепне директно в съзнанието ми. С всяка следваща нощ, музиката ставаше по-дълга. Камерата записваше. Вчера, шепотът беше организиран в изречения. Вчера, музикалната кутия свири моето име и след това, една стара, позната фраза, която майка ми казваше като дете. Разбрах, че това не е случайна музика. Това е запис на най-интимните ми, забравени моменти. И тя ги пуска обратно в мозъка ми, докато спя. Харесайте този клип и коментирайте с балерина, ако смятате, че кутията знае твърде много. Споделете този кошмар с приятели. Абонирайте се за Време за ужаси в YouTube за пълната история.